аз съм президент на федерацията. Така ли? Не знаех да ви. Държавата забрави за нашия спорт, поне журналистите се сещат от време на време. Значи като гледах това първенство, последното, което беше, беше някакво... Да. Да, разбира се. Уникален спорт с 60 годишна история в България, но за съжаление последните години изоставя много. Стремим се сега. Тази година направихме едно европейско първенство в Бургас. Спечелихме едно домакинство и до година, само че в ръгби 7, олимпийската дисциплина. Та е така по-перспективната, по-атрактивната вариант на играта. Женският ни отбор също добре се представи в Босна на първенството. Вие като спортен човек смятам... Гледам, че тук жена е на това. Аз защо сте отрязали главата така? Така са решили фотографите, естетите, но по-важно е екипа. Той екип спечели в Босна награда за най-добър екип. Новите екипи са това. Мъжкият ни отбор също добре се представи тази година. Предполагам, тъй като ръгби, Международната федерация, доколко знам, една от най-богатите, страхово би трябвало да получавате някакви помощи там по бутали. Да, за съжаление единствената линия на финансиране е по линия на Световната ръгби федерация, на Европейската, за което сме благодарни. Това е така... Все още това ни дава стимул и надежда да се надяваме, че някой ще ни обърне внимание, защото тук миналата година бяхме изключени, тая година бяхме изключени от това при условие, че разполагаме с над 30 клуба, държавно първенство, 6 национални отбора, мъже, жени, юноши в ръгби 15 и ръгби 7. Атрактивен спорт с голямо бъдеще, спорт, който е вече олимпийски. Последното световно първенство в Англия видяхте. Няколко милиарда беше ефекта за Лондон от първенството. Дори в... Всичкото отгоре, това е, мисля, че най-продължително първенството, месец и половина, два ли, колко продължи? Ами няма как, защото срещите са трудни и между всяка среща трябва да има време, в което отборите да починат. Месец и половина продължават тези първенства по ръгби 15. Това е колективният спорт с най-много играчи по едно и също време на терена. И пак казвам, спорт са 60 годишна история в България. Заповядайте, ще ви поканим на някои от нашите срещи, ще се радваме да... Що ви трябва да... Това е на такива обществени начала? Абсолютно обществени, да. За съжаление, аз наследих много тежко наследство от предишното ръководство. Огромни дългове, отнети лицензи, спряно финансиране по всички канали, но така, когато се запознаеш с момчетата и момичета, които активно спортуват, няма начин да не разбереш каква е тръпката. А и това е спорта, който формира комплексни качества. Аз тази година направихме една хубава среща с Министерството на отбраната и се надявам до година да влезе и в военните спортни клубове като спорт. Защото освен чисто физически така, качества, този спорт формира и морални, етични. Груп спорт за джентълмени, доколкото знам е мотото. Това е една от популярните формулировки, но истината, че това е спорт, с който ако веднъж се докоснеш до него, се влюбваш за цял живот. И прави от децата ги изгражда като личности. Това е за нас е по-важното. И за мен е в частност. Само не ми отговорихте защо личната мотивация. Да. Ами аз дълги години съм се занимавал в качеството на президент на клуб. Що се занимава човек със спорт? Това е отвътре. Трудно е да се обясни. Когато така видиш резултатите от твоя труд, винаги човек се чувства удовлетворен. Що са нашите празници, къде ще празнувате? Аз ли? Да. С моето семейство. България. Къде? В Бургас. Аз съм от Бургас. Хубаво. Добре. Благодаря. Как ще празнувате? Дайте, решил съм така едно, тъй като излъчваме на 26-ти. Така как ще празнувате? Със семейството си ще празнувам. Ще празнувам на светлите празници при баща ми. След това ще уважа моята свекърва и накрая ще бъда с моите прекрасни дъщеря и зети, двамата ми внука, за които през последните време нямам така достатъчно обич, която носа в сърцето си да им дам. Това е. Човек като ви гледа така, каква стройна фигура сте, никой не може да си представи, че сте вече и баба. Да, баба съм на двама прекрасни внук, които много обичам. Доколко те промениха? Всеки казва, че внуците са нещо невероятно.
Ами, наистина човек осъзнава и си прави някакви равносметки в живота и това, което аз давам в Народното събрание, може би знаете, моята борба за правата на децата, за тяхната закрила и като така един акцент в моята работа е именно това. И същевременно и децата, аз не забравих и децата с увреждания, родителите, отглеждащи деца с увреждания и разбира се възрастните хора, знаете и нашата битка, която водим в момента за пенсиите. Така че това са моите приоритети в работата в Народното събрание и няма да се откажа от тях, разбира се. Мятате ли, че имат успех? Докъде и доколко имат успех тия ваши усилия? Усилията са ми много. Лошото е, че администрацията няма координация, комуникация между съответните институции и за съжаление страдат хората. Това е тъжната истина. Трябва да документираме рушветчета. Тази година няма да ви попуснем. Така. Трябва да имате календарче. Така е, рушветчета от ГЕРБ. Ето и оператор. Обаче, главно... когато го вземете, трябва вече да сте част от каузата. 10 години заедно, все пак. О, да видим, какво има тук. Не, пирамидката е по-важна. Пирамидката е, я да видим. Пирамидката е с господин Борисов. Така, разбира се, 10 години заедно. Пирамидката, значи така се слага, как на се слага бюрото, на маса? На бюрото си го слагате и си го гледате. И... ето тя, тук за така се разгъва, 10, така, ето я и тук. И се стои и се гледа. Да. А, има и една химикалка също. Много и... ги харесват. А, така. Ето е. Много здраве и щастие ви пожелаваме. Мерси много. И една хубава 2017 година. Обаче как е загледан господин замечтан, загледан някъде в бъдещето, така, така ми се вижда господин Борисов. Победната изборна победа според мен, но ще видим. Предстои да видим. Да, да, да. Още един път, весели празници. Не си много. Опитваме се да направим нещо празнично, едно празнично издание на Стажанта. Кажи ми, къде ще празнуваш? В България. В България, аз винаги празнувам в България. Използвам случая да пожелая на вас, на вашите зрители, на вашите колеги весели празници, светли празници. Дай Боже да бъдат такива с оглед на миналата седмица, която ни сполетя тази трагедия. Така че това е най-важното, да сме живи и здрави, да посрещнем коледните празници и от тук нататък каквото сами. Къде е в България, ако не е тайна? Ами или в София, или на още едно-две места имаме възможност, вариант. Но да, варианти, но може и вкъщи да бъдем. До сега поне съм го празнувал винаги вкъщи. Две малки дечица имам. Ти? На 6,5 и 4,5 и поради тази причина вкъщи. Откакто имаме дечица, сме си вкъщи винаги, така че нищо чудно и тази година да бъдем отново вкъщи. Той е тръгнал на училище, къде там го. Не. Следващата година ученик. Как се оправяш? Живи и здрави. Справяме се, въпреки че с оглед грипната обстановка в момента в страната, цяла нощ сме спали с съпругата ми да потушаваме температурата на дечицата, но и такива неща се случат. Все пак, живи и здрави са. Докторе, къде ще празнуваш? Пампорово. Що там? И всяка година отиваме там. Приятели? С семейството и приятели. Как си, как е, така, за колко време ще бъдеш? 10 дена. Браво. Да. Пампорово, са ми свързани ни от най-приятните спомени на времето. Ние имаме добри спомени от там, пък се опитваме да се научим на сноуборд малко. И така. Абе, хубаво е човек да почива. Да, хубаво е. Особено тази дейност тук в Народното събрание много ощетява семействата. Много. Трябва да се обърнем внимание. Абе, малко пак я досъхте хората, че не си съкратихте ваканцията, ама... Какво значение има? Това Народното събрание, ако прави нещо полезно, може да го направи за два дена. Менето... То времето не е, това е не е количеството, а качеството, което излиза от Народно събрание. Това е важното. Абе, отстрани изглежда, че не давате признаци така да... да се натискаме за работа. Да. Така изглежда. Сигурно. Той преди почивните дни, кой се натиска за работа? Mm-hmm. Ние не сме по-различни от тези, които са извън Народно събрание. Това е нормално. Но най-важното е, че
покрай последните събития няма политическа тема вече. Отиваме на избори и така, темата е приключена. Ти поне си човек с професия, бизнес голям в сферата на здравеопазването. Да, и аз се връщам към бизнеса. Това е. И предполагам, ще искаш пак да си в следващите. Не. Това е загуба на време. Моята теза беше само една. Демонополизация на касата. Нали, да приключваме с тая тема здравна каса и проблемите на здравната каса. Не успях да прекарам тази идеология за мислене. Нали? Тоест вече е безмислено. Обикалям крепостта и продължавам напред. Защо не успя? Защото хората трудно възприемат иновациите, новото. Може би има и много корупционни практики в системата на здравеопазване, което предимно пречи. И тази система е удобна за много. Това е. Иначе доводи, това да не се случи, математика, някой да седне срещу мен и да ми каже, не си прав, защото сметките не излизат, няма такова нещо. Всичко е на празни приказки, общи приказки. Доводите, че това е полезно за българина и за системата, са при мен. Примери с Холандия, с нали, много държави, където вече са в първата тройка от Европейски съюз години наред, като се демонополизираха системите. Това всичко не беше достатъчно да убеда Народното събрание. Въпреки, че някои партии го имат в програмите, но не беше приоритет явно. Тъжно. Тъжно това е положението. Следващите ще бъдат битката. Госпожо Бараква, опитваме се да направим по-празнично така едно издание на нашата рубрика. Кажете къде ще празнувате и с кого? С семейството си в Банско ще празнувам. Браво. Празниците, да. А за Нова година? Пак там. О, браво. Да. Така сте като една снежанка в този бял туалет. Не ви ли умръзна? Такива въпроси няма как да... Мисля, че са не са много така сериозни въпроси. Не, аз говоря сериозно, имайки предвид това. Аз добре си спомням, че вие бяхте първият човек от групата на Бареков, която изядохте от групата и станахте независим депутат. Това говори за характер. Не, че се сетите много други неща, нали, на провокации, които ги научавах лично от вас, ако си спомняте. Да. Информации ги научавах от вас. Именно. За които не знам за какво става. Просто различни филми, така че по-скоро тези неща, надявам се да ги забравя и да ги става в миналото и така. Във весели празници пожелавам.